А колелото ще караш ли? Обратно обърни кормилото. Кормилото на обратно. Така. Айде сядай. Ти седни. Ти ще седнеш, не аз. От другата седмица. А защо не въртиш педалите? Ами така се буташ. Не съм ти показал как се въртят педалите. Айде върти педалите с кръчета. Така, браво. Айде натискай напред. Напред. Завой с ръчичките. Точно така. Точно така. Точно така. Педалите настъпвай. Така. Силно. Айде гледай Стела как кара колелото. Айде натискай педалите. Натискай педалите, мишки малка. Айде. Айде давай насам. Натискай. Завърти точно така. Айде натискай педалите. Че си мишка.